И здравейте хора, нещо ще играем Survive Lava for Brainrot. Надявам се видеото ви хареса, ако е така, можете да се абонирате за канала с кампанката и да пишете в коментарите какво искате да играем. Така. Пак по-късно на мен и на хората, къде пак трябва нещо. Така. Защото не се съзнах. Мамачка, Вау. накрая на папа. Да, хора, потегляме към тайното място да пробваме. Аз, тъй като съм направил и фюз, съм сложил, имам 7% за кокофанто там за Godly Brainrot, така че 7% за Godly, дали ще ми се памне. Хора, тискайте палци. Аз не помня да съм сложила данни. Бата, аз имам 7% за Godly, като сложих много добри брейнроти. Я хора да проверя. Колко време? 22 минути. Имам 7% за елефанто кокосини, там Godly и другото са такива. Келести. А те си е реално, човек. Чакай, аз стигам да тайното място. Пък голод на стейк, каква е? Brainrot, брат. Голод какъв? Не знам, май Godly. Обаче трябва да нацелиш точната дупка, докато няма лава. Добре, къде е, бе, къде? Оцелих дупката и пак оцелих дупката, но не можах да... Да, дупка, бе, да. Там, брат, една дупка. Така, хора, митето, дупката е там, найде. Ела, ето май, ето. Така, сега трябва да дойдеш тук. Трябва да си много внимателен. Трябва да изчакаме лавата да се махне и да влезнем. Обаче си сложи slow mode. Да, бе, я съм. Тук някъде бе. Не бе, не е там бе. Ето я, ето тук. Не можах. Как влезнах първия път, не знам. Тук има нещо бъгъл да съм. Вероятно тук има нещо бъгъл нещо. Аз изобщо не може да влезам, човек. Аз влезнах в това. Не помня се, как да става това. Митик арена Overlord, аз бях точно там. Да бе, reveal cancel. Аз ще бъде в тук. Нали, иначе щяхме сме с другите хора, иначе сега сме само ние двамата. И тримата. Така, паркурвам. Аз отдеве взех два келестика от 3 някъде. Oh bro, this new. Basta, vamos a
този ниво човек кръв. Дай ми го бъде. Пасо. И на мен ми трябва. Дай ми го бъде. Защо? Защо ми малки вече кръв, толкова с него кръв. Имам да го апгрейд. Каза, дай ми го. Този ниво човек кръв, мога да съм. Да се опитам това. Тим да пробвам да влезам в тайното място и да взема годлито, ако въобще има годли. Ако годли ли е? Ме годли е? Там уж има годли, ама... Уж, нали? Уж. Няма ви пък долата. Какво е, да? Едно има ли типе? То там беше тайното място, дето, нали, на годлито. Там беше тайното място, което спълна бах най-рядкото годли. Годли... Как се видяха? Видя пържолата. Не бе, в индекса съм видял. В индекса, да. То само там може да се вземе пържолата. Да. Нека да се годли да се... Така има... Да я взема... До сега ще да си я вземеш. Да съм само да... То дев за спълна годли, ама не можах да го взема. Как се? Ама това ли си? Факт. Охо, Цецо, лавата се гъждоде. Ама дупката не е там, бе. Там е, бе. Видя къде е дупката. Май видя човек. Не е на тази страна, на другата е то. Точно на другата. Пак не можах да влеза. Гати. Уяу. Мале, що стана? Така, качвам се. Ще се спалне годли след 35 секунди, там 30 секунди има годли се спалне. Така че към годлито. Няма годли. Ще се спалне. А как си има годли за да? Като е... Спалва чересито там. И годли на френзито са спалва и годли. На тайното място. А? На тайното място се спалва и годли. Ами, спалва. Да. Дискотини. Ето, видя ли? Бързо към годлито. Но на тайното място. Бля. Там се опитам да отида. Между другото, утре май ще пускам лайв. Аз видях дупката. Къде? Аз
ще стане работа. Как? Пратиш с интернет. Пратиш с интернета, брат, да може да минеш през лавата. И после веднага след това се опиташ. Чакай. Да не може да я вземеш. Имам план. Но ако седиш твърде дълго, ще си с интернет, брат. С такова. Не, да бъдам се... Добре. Смалих си скина да ми е по-нисък. Сега съм дребен. Но скина ми е дребен. Да ми е по-нисък, за да мога да се въвра. А? Имаш ли Какво? видео? Кой е това? Видео, бе! Да, бе. Нали, това видео ще е докато си отворя това да видя кой са пан. Кое бе на какво са пан, бе? Бе от фюз минутите, брейнрот и да видим кой са пан. Това сме затворили. Лошило, да също изгледа лошило. Само лошило. Брат, ние нямаме никакъв лък. Лък. Ние хич не сме лъки. Значи, всеки път, докато не съм на видео, всеки път се ловирам вътре и сега като съм на видео не мога да се ловра. Ще да си взема фри брейнрота. И време да сме видео сам. Ето, брат, не мога да се ловра. На виралата? Да, брат. Нали, по време на клипа се въврях. Въврях се и веднага се фърли в лавата. Лавата, да. Дай, брат, фарчи. Като светкавица. Фил. Такова фил. Как виждаш, бе? Ма не знам, бе, брат. Всеки път влизам, па сега не мога да се ловя. Какво става, не знам. Брат. Даже без да искам паднах, не съм искал да идвам до тук. Да ходя до това. Искам да видя дали ми е готово. Фюзнатите брейнроти дали са готови. Аз след мога да се отворя, тук мога да на банка да видя. И хора, останахме си сами. Фри! То стана бела, по-голяма бела. Успях. Май ми е готово фюзното добре, че... не мога да се откача, бе. Пиу! Добре. Не е готово. 10 минути още. То клип трябва да е още 10 минути, като се замисля. I miss you. Кой ми трябва? Дек да взема тази пица. И толкова спит, няма ги събера. Байла, думу, байла. Така. Фър, като светкавица от Ели Експрес. И хора, отиваме да вземем добрин род, да помагаме на бедните.
който го апгрейдна да дава повече пари, за да помогнем още повече на бедните. О, бедните. Вкачвам се направо горе да го апгрейдвам. Мале, бедните ще ги направя най-богатите в света. О, вече са там. Вече са богати бедните. Не, бедняците, бедняка. Вече. Не. Къде отиде той? Не се крий. Бързо бе! Стой на място, бе! Бе тъпли си, бе, дай да ти го гифна. Маладону байда. I miss you. King Kong на дисконини. Качвам се нагоре. Ето този диск. Може и да в последната секунда. Ето, гати тъпия. Гати, бе! Забавих се като гъс. Станах бавен. Добре, успях. Сега 3, 2, пибино, ни-ни-ну. Can I miss you? Can I... Май, толкова спи, че ги събера на колко волят. 3, 2, 1. I miss you. Взема поле още нещо. Аз имам за фюз. Само ако сама не баш, когато лавата е. То вие са оляхте. Не. Дой не ми го дадете. Измамници! Върнете ми парите. Ще ви съдя. За незаконно трепане. Чакай поне да пълно се качи. Пак. Качих се на гладли. Дечата ми. Отиваме да чакаме. Се качи на високо за всеки случай да не стане Overworld, там какво беше наводнение. И да стане беда. Кенайми. 25% за Diamond. 7% за Годли. 41% за спагети. 36% за судини машини. 15% за некъв си там гъс. И 7% за елефанто кросанте. И найми. Can I miss you? Can I miss you? Мале, не мога да се качи. Аз спамнах баш на екран. Не! Какво стана сега? Провалихте ми момента. Леки се гъвнува. Кой е това? Kick was here. Мале! Благодаря, бе! Kick was here и паднах.
Дори не разбрах какво пише, не съм англичанин. Гледай мисио. Ето как паднах. Това ли пише? Okay, was here? Не ми разбирам. Ако ми се падне, Годли направо ще реву от щастие. Може би, ако не се падне, ще се спукам от... Не знам от какво. Но само знам, че Годли няма никакъв шанс да се падне, така че е окей. Ако ми се падне пак Кенеф, направо се отказвам. Елефанто кокоросано. Гати. Я дойдоха ли роблоксите от Плизонен? Дали не дойдоха? Не. Ах, О, не, ще стане бела. Elefanto, cameloni, dragoni, giraffa celestre, cappuccino, assassino, bobrito, bandito, oi, lirila, barellina, cappuccina, tralala, din din dun, ma din dun, tralala. И до тук. О, не знам. Бейнах този Кенеф и това го бейнах, как и да ги бейна и тях. И сега остана само кокосин, мамасин. Останали на 10, искам всеки да броим 10, 9, не. Аз ще ви кажа, бройте с мен. 1, 2 и 3 и почваме да броим просто. Най-мизю. Що съм манах, бе? И сега часа трябва да се катера пак. Манах се да събера някакви стотинки. То жълти. Не. Събием с Келас Блокс. Ще го блокс на един, за добрата ще го блокс. Гей, го направи! Мисио, забравих да броя. Ти не можах да броя. Вот не гледах! Нищо не. Сега ми се паднал Кенефа направо речпик. Може би. Бързо ще дойде лавата. Качвам се нагоре. Ах! То ми се паднага си половина. Даже няма и половина. Цяло направо. Топа бива, ама... Бива, ама вече не бива. Колко фанто,
Girafa se и качваме се. Не знам какво. Така, и да върта колелото, па най-мисля. Не казвам какво. И хора, това беше клипа, надявам се ви е харесал, ако е така, абонирайте се, лайкайте и чао!